Така от съюза на Пасифея с белия бик се ражда и яростния Минотавър. Това е човек с глава на бик. Ето тук в полите на планинската Критска верига и на територията на този древен комплекс, на този древен палат, виждаме и отдолу на площ 20 000 квадратни метра и лабиринтите, в които е бил затворен този Минотавър. И нищо ново под слънцето. На остров Крит, на величествения царски дворец на цар Минос, виждаме как толкова много години преди новата ера хората са разбирали от архитектура, от планировка и си личи как е създадена и канализацията. Ето виждате изкопаните канали. Това е търговската част на града. И разбира се, голямото доказателство за древната велика цивилизация на големите архитекти, които разбира се са от остров Крит и архитектите построили Акропола. Напускайки това древно светилище, в което се разхождаме и часове и не ни достигат, разбира се, усещаме и виждаме как с голяма отговорност трябва да се пазят тези културни ценности и как това е наследството от древните времена, не само за гръцката държава, това е наследството за бъдещи, за сегашни и бъдещи времена за цялото човечество. Ένας Άγγλος αρχιτέκτον, ο Evans, ο οποίος ήρθε εδώ. Един англичанин архитект, сър Артур Еванс, ο οποίος ήρθε εδώ στο Ηράκλειο. който е пристигнал тук в Хераклион. Αυτός ήξερε ότι εδώ είναι η... Той знаеше, че тук на това място се намират евентуално древния царски дворец на цар Минос. Ама επειδή ήταν εδώ Τούρκοι, но тъй като тогава турците са владели острова, απαγόρευαν να σκάψει. И са забранявали да се копае тук, да се търсят. Και ο Evans αγόρασε αυτό το κομμάτι γης. И тогава сър Еванс купува тази част от земята. Και είχε δικαίωμα να скапси. Като собственик на земята имаше право да копае и така по този начин се открива това светилище, двореца на Минос. Кметството на град Хераклион са много благодарни на сър Еванс за това, че е успял да спаси тази част от тяхната история и от историята на човечеството, и за това тук на това място са направили паметник или барелев на сър Артур Еванс. Ето тук виждаме документирано, или това са документите и снимките на това как е започнало и как е открит тук царския комплекс на остров Крит, Кносос, или палата на цар Минос. Това са документални снимки на хората, които започват откриването и започват реставрацията, които откриват този комплекс и започват реставрацията му. Ето го, това е сър Артур Еванс, архитект, който закупува цялата тази земя, за да има от турците, плащане на турците, за да има право да копае и да има право да открие. В Крит бе разкопан един истински лабиринт. Това не е лабиринт, в който е бил държан бикочовекът, а дворец. Той представлява комплицирана група от помещения, тремове, коридори, стълби, портици, олтари и дворове, която покрива 6 акра земя. Дворецът бил висок 5 етажа, имал различни входове, но нито един не бил пряк. А лабиринт се назовавал дворецът
по друга причина. Думата лабрис, откъдето иде гръцката дума лабиринт, означава двойна секира. А двойната секира, изобразена върху колони и изляна от бронз, стояла на пиедестали по целия дворец. Защото двойната секира бил свещеният символ на древния Крит. Затова лабиринт всъщност означава дом на двойната секира. Той бил изграден в падината на един хълм в Кносос, на около 3 мили от северния бряг на Крит. От тук до морето се пътувало половин час с колесница. Домът на двойната секира бил повече от дворец, в който живеели царят и царедворците. Βαρύ το σκοτάδι ξανά με μαχαίρωσε. Λέξη που καιρose, τόσα αγαπώ. Τα κάποιος δρόμος, ανήθικος νόμος, κοντά μου τον έφερε. Той бил също така работилница. Скулптори изработвали каменни съдове, бронзолеяри правили копия и ризници, гранчари въртели амфори и вази на своите колела, жени тъчели платно на станове. Той бил и склад за колесници и лъкове, за огромни амфори пълни с олио, както и за златни и сребърни предмети. Тук се намирали служебните помещения и залите за съвещания, а още и светилището. 3 двореца са били издигани в Кносос. Първият имал 2 крила, които се отваряли, и един централен двор. Вторият, по-голям дворец, бил издигнат, след като първият бил сринат за земята. Той представлявал широк правоъгълен двор, заобиколен от много обществени и домашни помещения. Земетресение или нападение разрушило и него, и тогава критяните изградили върху неговите развалини трети дворец. Главният град на остров Крит е Ираклион, на гръцки Ираклио. Той е център на областта Ираклион. Разположен е на брега на Егейско море с население около 117 000 жители. Този край е известен с маслодобива, много развит туризъм. Може да се каже, че Крит е предпочитаното място за отдих на немските туроператори. Тук ги привличат старата история, руините на Кносос, великолепното вино. В инфраструктурата на града влизат пристанището, летище, много музеи и военно-морска база на НАТО. Част от странознанието е опитването на местната кухня. В момента най-печелившите дестинации